Здравейте! Казвам се Румяна Андреева и това е моето видео за обратна връзка от работата ми с Роси Велкова. Искам да споделя с вас, че от много години я следях Роси и така и не се престраших да предприема действия, което може би до известна степен си го отчитам като грешка. Наскоро активно работим заедно. Участвам в нейна програма, която доведе до изключителни резултати и трансформации в живота ми на много дълбоко ниво. Аз не се чувствах на мястото си дълги години, да не кажа цял живот, на мястото си в семейната система, така да кажа, чрез работата с Роси, семейните констелации, които тя организира, работата в група. Достигнах до много истини в живота си. Нещата започнаха да се подреждат от само себе си. Много осъзнавания за неща, които съм допускала като свои така наречени грешки в моето израстване, като жена, като дъщеря, като майка, като съпруга и всички мои роли в живота. Изключително силно препоръчвам работата с нея, защото е много ефективна, има резултати, които веднага се усещат. И на физическо ниво, а просто хората, семейната система се променя. Така че ако търсите истината в своя живот, Роси е вашия човек. Силно я препоръчвам. Бъдете смели, не отлагайте. Най-подходящият момент е сега.